Здравейте, приятели! Аз съм Елен Николаев Мирчев и днес ще ви покажа моите домашни любимци. Моите домашни любимци са ми от моя рожден ден. Подари ми ги Цвети Колева. Това ми подари. Това е Белушка. Това е Сома Сами. Това е златната ми рибка Снежанка. И тази рибка се казва розово ивичесто Данио. А сомчето е Калихт. Тя много ми се радва. Вижте. Ето, идва нагоре. Да. И тук вътре моето сомче. Ей там в тази делвичка. Ето помпата. Това също беше от рождения ден купено. Ето го целият аквариум. Сложих малко играчки към него. Да, ето е помпата. Бръмчи, но така трябва. Ето е храната, сега ще ви покажа, чакайте. Тя се казва чернодробна храна. Тя е полезна за всичките рибки. Не всичките, но жената от зоомагазина така ми каза. Да. Това е храната. Сега ще ви кажа още едно нещо. За храната, колко трябва да им слагате? За храната трябва да им слагате една-две щипки. Ако са повече рибки, трябва и трета. Но не прекалявайте, защото ако някоя рибка прияде, ще умре. И слагайте ето такива големи камъни, големи цветни, такива като моите. Малките камъни пак са хубави, но е лошо за рибките, като златната, защото има голяма уста и може да ги лапне. И като тази малката белушка и Снежанка е лошо. Но за Сома той стане доста голям след 2-3 години. Да. И ето го Даниото. Малко е по-шилива, но е доста хубава. Тази амфорка можете да я вземете от зоомагазина за 4 лева. Аз го взех от толкова. Аз я взех за толкова. Това беше около 1 левче, мисля. И да. Това бяха моите домашни любими. Това е Снежанка, златна рибка. Това също е златна рибка, Белушко. Това е Сом Калихт, Сами и розовото ивичесто Данио. Как и беше името? Още не съм я кръстил, но да. Дано да ви е харесало клипчето и до скоро!